Здравейте, вие сте с рубриката Намиване по-женски. Но мен днес на гости са стилист и коафьор на Кристиано Фрома, Розалия Божилова и нейният модел Василена. Здравейте! Здравейте! Много ни е приятно. И на мен ми е много приятно да бъда във вашата компания. Ще ми разкажете ли от кога всъщност се занимавате с това изкуство, защото това според мен не е точно занаят? Да, така е. Хем е и занаят, и изкуство. Аз практикувам вече 25 години. Това нещо. Много съм щастлива, че го работя, защото винаги съм искала това да правя. А какво ви вдъхновява? Откъде черпите вашето вдъхновение? Аз вдъхновението си го черпя от моите клиенти. Те ме зареждат, те ми дават нови идеи. В общи линии от тях. Обичате да експериментирате? Да, много. Какво особено ще ни покажете днес? Днес ще ви покажа една абитуриентска прическа с послание към всички абитуриенти, които ми се иска да са малко по-младежки вид, да имат, да не са толкова стегнати прически, кокове и така нататък. Защото това ги прави малко по-строги, а те трябва да се забавляват и да живеят сега, нали, влизат в живота те първа. Това е чудесен апел. Тук виждаме една естествена коса, да. Естествен цвят. Естествен По принцип цвят. Знам, че естествените коси по-трудно задържат прическите, така ли е? Така е, да, но всеки един стилист и коафьор трябва да знае как да направи една такава коса, която да издържи, нали, цяла нощ в бурни танци. Къде се крие тайната? Тайната се крие в повечето случаи в стилизантите, които използваме и по начина, по който ги използваме. Добре. Предлагам да започна, защото съм много нетърпелива да видя. Да, сега аз тук ще... Тя е леко навита вече, но понеже естествена, както казахме, се е поотпуснала, ще продължа да навиваме ни ретро вълни. Добре. Тъй като искам след това да изглежда в един не такъв младежки вид. Пак ще е официална прическа, но не е толкова строга. А всъщност ще бъде прибрана отново на кок? Да. Кок, не точно, опашка кок. Тази година са модерни опашките, модерни са мокри визи, модерни са кадриците, затова реших да направя това нещо, което е събрано в едно. Вие следите тенденциите? Еми да, трябва. Трябва да сме в крак. А какво мислите, краде ли се в тази професия? Абсолютно да. Краде се. Няма как. Има неща, които колкото и да се опитваш да ги научиш от друго място, няма как. И трябва да ги научиш от друг човек, друг стилист, който е по-добър, който има добри техники. Да, и да се заложи вашия личен почерк. Да, пак. Да. А какво ще посъветвате вашите колеги, които все пак прекаляват с краденето на идеи на прически? Еми, ще ги посъветвам да бъдат по-креативни, ще ги посъветвам да опитват, да правят свои неща, да имат свой собствен стил, който да оставят. Защото това е много важно. Ще ми разкажете ли малко повече за вашия професионален път? Вие казахте, че се занимавате от близо 25 години, което е завидно. Ами, цял живот съм била фризьор. Винаги съм следвала моята мечта. Работя в собствен салон вече. Даже и обучавам, имам и училище за фризьори. Друго, от 4 години съм в семейството на Кристиано Фрома, за което изключително много благодаря на госпожа Елена Кристиано, че ми даде тази възможност да бъда в това семейство и да получа тази любов от тях всички. Кои са най-ценните съвети, кои са най-ценните моменти, които всъщност сте изпитали откакто сте в семейството на Кристиано Фрома? Аз получавам много обучения в това семейство за бранда, който работя, Ланза, което ми дава страшно много вдъхновение, защото там се докосвам и се срещам с много велики личности и фризьори, като Амон Карвър, Джина Уоткинс и така нататък, които ни обучават нас и също ни дават идеи. А има ли някой, вие вече споменахте няколко имена, някой известен творец в тази сфера, на който много, от който много се вдъхновявате, на който искате да приличате? Да приличам, не бих казала, но черпя много идеи от Амон Карвър. Той е много един много добър стилист, а пък Джина ни показва много добри цветове. За тази година тенденциите ни показа, че ще бъдат сиви коси.
Също така розово-русо. Вау! Да, за по-смелите дами синьо, зелено, дали светната като кичури, гама. Да, дали като омбрата. Просто това са нещата за цветовете тази година. А в самите прически, като стайлинг, като пострижка? Ами, прически този изключително известен боб никога не излиза от мода. Само, че тази година тенденцията е да е с асиметричен бретон. Тоест, не трябва да е равен бретона, а асиметричен. А вие самата на какво залагате най-много? Доверявате се на това, което клиентът иска да си направи или по-скоро му предлагате, ако това съответно не отива на неговата форма на лицето, на неговите черти? Ами не, не се вслушвам много в хората, защото аз лично се съобразявам в повечето случаи с лице, с коса, с тяло и в общи линии те много пъти не знаят точно какво искат, защото не могат да преценят реално за тяхната коса, кое ще бъде най-добре. А има ли прическа, която е универсална и отива на всички? Няма. Няма такава? Няма такава всичко прическа. Всичко е според лицето, според... Развива се. Разбира се, няма такава прическа. Дори, както се шегувам аз с моите клиенти, няма прическа, която да станеш и да изглеждаш добре. Винаги трябва да се полагат усилия, дори и минимални, за да може една коса да изглежда добре. Какво ще посъветвате нашите зрители как да поддържат косата си здрава? За летния сезон задължително трябва да използват слънцезащитни продукти, защото слънцето вече не прощава на никого, дори и на кожа, дори така и на коса. След това много задължително е да има една хидратация за косата, тъй като море, слънце, пак казвам, тя започва да се изтощава и трябва да се хидратира съвсем редовно. Добре, сега да наблегнем и върху прическата, да покажем какво се случва. Сега аз тук правя едни ретро вълни, леки, които след това ще събера в една опашка и малък кок. Ще поставим едно бижу, тъй като тази година са много модерни аксесуарите за всички. И така ще придадем един блестящ вид. Винаги са ми били много интересни аксесуарите, които се поставят на косата. Те могат да бъдат най-различни. Тази година тенденциите позволяват да имате много аксесуари, колкото си пожелаете в косата. Така че смело.
Вече виждаме завършеният ефект. Едновременно много елегантни, същевременно е и доста така небрежна като кок. Не е строго официална. Да, това, което исках да кажа, че ще изглежда много по-добре и ще бъдат много по-красиви и много по... Наистина стои много добре, когато не е толкова прибрана. Да, един има аксесуар просто придава официалност на цялата прическа. Да, той може да се махне. Разбира се, може да се махне, може да е много по-семпъл, може да е много повече, може да е само от фиби, нали? Тази година и фибите ще бъдат много модерни. Само фиби, черни обикновени фиби, нали, поставени по различен начин, също могат да бъдат аксесуар. Да. Интересно, не бих се сетила за прическа с фиби. Да. Дори не мога много да си я представя. Нека да заложат на аксесуарите и на всичките тези неща, отколкото на някакви стегнати строги кокове. Благодаря за това гостуване и за интересната прическа. Пожелавам ви още много прически така да творите, да направите много щастливи абитуриентки и съвместната ви работа с Кристиано Фрома също да бъде много успешна. Благодаря и аз. Благодаря. Ви останете с Дами Канят. Thank you.